Добър вечер. Искам да попитам тук. Снимах два бели гълъба, как да ги изпратя на брат ми? Какво имате? Снимах два бели гълъба. Да. И как да ги изпратя на брат ми? Някакви въпроси, свързани с услугите на МТЛ имате ли? Не. Какво мога да ви бъда полезно? Искам да попитам как да ги изпратя на брат ми. Тук имам Nokia 8200. Така. Как да вляза в настройки и да го изпратя на брат ми? Как да го изпратите на брат ви? Това картинка ли е? Да. Картинка. Да. Искате да изпратите на някой номер? Да. Имате ли активни ММС настройки? Не знам какво е ти. Трябва да вляза. Да, имам, чакайте. Да. Имате активни ММС настройки. Да. И трябва да може да го изпратите. Ако нямате, желаете ли да ви пратя настройки? Сигурен ли сте, че ги имате? Не. Чакайте да проверя още един път. Моля ви, чакайте. Имам. Така. Вие в момента нямате активиран GPRS картата. Ще активирам тази услуга и след 2 часа ще трябва да изключите и пак да включите вашия телефон. И казахте, че е Nokia N70, така ли? N82. E82. Да. Така. Това ли е? Само секунда да изчакате. Добре. N или E ви е Nokia? Как? Как е модела? E72. Да. Отпред. Да. Сигурен сте? Да. Отпред по пътя е E. Не, N. N? Да. Н, като Никопол. Така ли? Да. Това са ни грамота е тук. Да. Така, значи след като приключим този разговор, вие ще получите СМС с настройките. Кого? Ще получите СМС с тези настройки, които ще ви нужни, за да изпратите ММС. Добре, мога ли да поканя на Трябва да ги среща? запаметите. Добре, мога ли да поканя на среща? Може ли да ми задавате въпроси, свързани само с услугите на МТЛ? Знам, мога ли да поканя на среща? Желаете ли да получите тези настройки? Да. Ако нямате конкретни въпроси, разговорът ще бъде прекратен. Искам да питам, само може да излезем на някаква вечера с ти и аз. Осемте децата. Чакайте! Децата! Този разговор ще бъде прекратен. Благодаря ви за обаждането и лека вечер. Не дете така!